разлика сексът и любовта. Любовта е чувство, което е човешко чувство, с което с връзката с любовта иде оттам и секс. Те са две взаимно свързани неща, като ръка за ръка. Сексът е произведение на любовта между двама влюбени. Между тях има връзка, любов и чувства. А не може ли без да се влюбим? Може само физическа любов, без чувства, да. Но когато има чувства, сексът някак си е по-утвърден, по-закрепен и по-истински. Когато има само физически секс, като животински секс, само секс, нищо повече. Я разкажи нещо за твоя секс. Това е вече лично и не мога да кажа за моя секс. Вече моя практически опит е много, но важно, както казват някои хора, не е важно бройката, важно да си доволен с партньорката, с която си. И как прави тя секс. Аз съм доволен за сега и няма никакво плакане. Друго за любовта. Любовта е хубаво нещо. Любовта се чувстваш освободен, все едно си приповдигнат емоционално. Чувстваш се да си, как се казва, примерно казано, все едно да летиш във въздуха. И това на практика е така. От любовта по-хубаво чувство няма. Да те обичат и да обичаш истински. И това е общо взето за секса и любовта, че любовта е основата, а секса е производството на любовта. Друго не?